Здравейте и добре дошли на вторият епизод на IT Talks, който е подкастът на SoftUni. Гост на вторият епизод ще бъде Ивайло Папазов, който е Senior Developer и Team Lead в Motion Software. Иво, искаш ли да се представиш и да разкажеш малко повече за себе си и нещата, с които се занимаваш? Как стигна до тях? Да, с удоволствие. Ами, благодаря много за поканата първо. Здравейте на всички. Както каза, аз съм Ивайло Папазов и може би повече хора ме знаят от това, че съм тренер в SoftUni. Преподавам редовно JavaScript или C-Sharp, стандартно се смеят между двете неща. Освен това, аз фултайм работя като програмист и съм Senior Full Stack Developer в Motion Software, където се занимавам с различни неща и различни проекти. Текущо се занимавам с един проект детски магазин в общи линии за детски играчки и дрехи и го лидвам с няколко малък екип, не е голям екип, не е нищо сериозно, но в момента се занимавам с това и лидвам проекта. Какво друго да кажа за себе си, може би как съм започнал? Как започна, да, каквото запали по програмирането? Да. Ами програмирането винаги било интересно, между другото, като тема, още дори от малко, още като може би ученик, малко след ученик, така се запалих, тъй като ми се наложи да използвам и скриптове и ми стана интересно да видя за какво стана въпрос. И имах приятели, които да ми обяснат как работят тия скриптове и така нататък. И всъщност видях, че не е нищо сложно и че може човек да ги научи тия неща, стига да има кой да му го обясни и да види нещата последователно, ключови моменти последователно, което може би е проблема в нашето образование, в висшето образование, ако щете. Там последователността се накъсва и това е причината хората се отказват от програмиране според мене. Един се струва сложно. Да, абсолютно, защото няма правилната последователност. Та аз имах такъв тип хора около себе си, които успяха последователно да ми покажат нещата. Аз бях, те не са толкова трудни. Обаче тогава ми влезе штурата идея, че от мен няма. Не бих искал да ставам програмист, защото не си представям как 8 часа на ден бих могъл да програмирам, че това ще е супер скучно, ще ми. Още след първата една година вече ще умра от скука и ще се побъркам. И така реших професионално да се развивам в друга сфера, да учих телекомуникации в Новобългарски университет. Занимах се съвсем различно нещо. Имах някакво много базово познание в програмиране. Беше ми интересно, но не смятах, че това мога да го правя като нещо, което да е професионално. След като завърших вече, имах такъв период, в който се чудих изобщо какво искам да стана, как да се развивам в живота. Не бях сигурен на къде да тръгна. И тогава се впечатлих всъщност по. Беше Телиеви академията тогава, когато НАКФ още беше в нея и движеше. Съответно ми беше много интересно да видя това нещо, защото много ми хареса, че имаше много студенти, беше на competitive принцип. И си казах, ес, супер, сега ще отидеш и ми покажа как се прави. И ми хареса, защото беше точно, защото беше последователно, някакси беше естествено. Отиваш, учиш определено време, след което подаваш, евентуално ще вземат на работа или в някаква друга фирма. И беше ясен път. А мен точно това ми трябваше тогава. Някакъв по-ясен път в живота, защото не знаех на кой път да поема, нямаш кой да ми помогне тогава. И всъщност това ме запали, беше 2013 година мисля, че се случва това нещо, където записах в Телерик. Изкарах го, беше супер, много ми хареса програмата. Програмата много прилича на това, което сега учим в SoftUni, между другото. Беше подобен тип програма. И всъщност това ме запали страшно. Тогава разбрах, че всъщност програмирането може да бъде много интересно. И тогава взех и решението си, всъщност, че искам да стана full-time dev, да се занимавам с това професионално. И видях, че може да бъде много интересно и честно да ви кажа, 4 и повече години вече се занимавам професионално с това нещо, като не броя ученето, не ми е писнал и дори за секунда. Така че доста колкото ми е било заребяващо в началото, не по-малко е и сега и смятам, че дори и повече. Така че този филм, който съм си бил вкарал, че ще ми доскочае, ще бъде тъпо. Че всъщност... монотонно. Да, да, така е. Не, всъщност е доста забавно. Аз между другото също съм си го мислила това и винаги съм смятала, че все едно го няма толкова социалният елемент, защото стоиш, имаш 3 екрана до теб, цял ден гледаш, дебъгваш и така нататък, но всъщност това е изключително социална работа. Абсолютно е. Ти имаш екип, да. Говориш с него, работиш с него, предполагам сега като си Team Lead, още повече го усещаш цялата нещо. Абсолютно да, когато почнете да имате повече отговорности върху проекти и така нататък, всъщност комуникацията с хора става още по-голяма и по-предизвикателна в някакъв смисъл, защото винаги е предизвикателно да работиш с хора. Но да, дори като junior developer ти имаш постоянен interaction с другите колеги, било то да си помагате, било то да обсъждате, било то да спорите за части от... Това е нормална част от development процеса според мене. Така че social interaction е много сериозен и изобщо не е монотонна работа, стоиш си кодиш по цял ден сам и това е такива. Също такива хора не стават и добри програмисти според мене, ако човек не може да работи в екип, това е много ключово умение, което всеки трябва да развие. Да, да.
Добре, а ти за да стигнеш до тази позиция, вече нали, имаш години зад гърба си опит професионално, може ли да споделиш някои според теб полезни подходи за учене бързо и ефикасно? То всъщност бързо и ефикасно ли става винаги, защото знаем, че особено в тази сфера има някои неща, които изискват повече време, за да ги осмислим, да ги разберем и така нататък. Като цяло, ти имаш ли някакви подходи за това как да учиш? О, имам, със сигурност имам. И с времето ги усъвършенствам, няма начин. Аз все пак съм и full stack developer, което означава, занимаваш се в общи линии с всичко, дещо има нужда, ти си там. Това не е за всеки, между другото, повечето хора обичат да се специализират тясно, фронтенд, бекенд. Full stack е доста предизвикателно, поради тази причина, че човек трябва да може да се оправя с всичко и бързо да навлиза в трудни материи. Аз забелязах, че от самото начало това ми се отдава, това се запали още докато бях студент. На мен просто ми беше интересно да уча нова технология, нов език. И си казах, уау, много яко как работят нещата, каква е разликата между нещата и видях тази черта в себе си, която някак си ме предразположи да искам да вървя в посока full stack. Да скачаш в новото. Да скачам в новото, да. Не е толкова да забия в едно и да стана много добър, което също е много добра стратегия. Аз изобщо в момента не казвам, че това е лошо, нали? Повечето хора някой си избира да стават изцяло фронт или бекендъри и си се задълбават и стават много добри специалисти в тая насока. Това също е правилен избор, в случай няма грешен и правилен. По-скоро това, което по-на вас ви би ви отивало, така да се каже, би ви харесало. По отношение на начините, по които се уча, е две неща. Първото е какво ми се налага да знам в работата и нещата, които трябва да уча, понеже ми трябва да ги използвам. И нещата, които бих искал да знам, понеже искам да увелича квалификацията си, имам интерес в определени области, нови технологии, нови библиотеки и така нататък, които са извън моята работа. И това са две ключови разграничения, които човек трябва да направи, когато си поставя за цел да учи нещо. Защо? Ами защото ако ви трябва във вашата работа, най-често вашия работодател ви дава времето да се научите. В смисъл, имаш време по време на вашите 8 часа, примерно 8 часов работен ден, най-често, да се развиваш в тая насока и да започнеш да имаш таскове и така нататък и лека по лека да задълбаваш в областта. Дори да нямате предварителното познание, много често работодателят казва, супер, учи го, трябва ни в момента, даваме ти възможност, което е зелена светлина, това е много чудесно време, защото на вас ви плащат за да учите, което е супер, защото имате дневното време, когато сте в силата си, в потенциала си, така да се каже, да обработите много информация и да се научите. Така че това е ключов момент. Сега много хора избират тясна специализация, където не много често им се сменя проекта, не много често им се сменя тасковете и те си знаят какво си правят. В смисъл, има си такива програмисти, такива позиции, просто правиш почти едно и също, дето се казва, и ти си знаеш от до края на седмицата буквално знаеш какво ще правиш. И там е малко по-трудно. Защо? Защото в такива ситуации човек трябва да си работи работата и от него се очаква да си свърши ключово работа и е много трудно странично да се занимава и да учи. Защото трябва да е в извън работно време най-често, когато вече си човек е изморен, да намира допълнително време в свободно си време и практиката им показва, че това не е ефективният начин човек да учи. Въпреки, че може и въпреки, че би следвало, ако особено човек е забил в една сфера, но е много по-трудно. Така че това цялото беше като прелюдия да направя голямо разграничение и всеки от нашите зрители да си реши в коя от двете групи се пада. То предполага може и двете. Зависи. Може и двете, да. На мен ми се случва това нещо. Моята работа ми позволява страшно много да уча нови неща. Поради ред обстоятелства и причини. Най-често, защото много често сменям проекти, има нови проекти, нови изисквания. И съответно това ми позволява да уча постоянно нови неща. Да не говорим, че работодателя ми позволява много често и можем да го договорим това нещо, има нов проект, аз казвам, искам да участвам в това нещо. Те се съобразяват много често, слушат мене като да е каквото ти кажем, това ще правиш, което е много яко, защото ми позволява да се доразвивам, нещо, което на мен ми е страст. И вече да отговоря първоначално на въпроса как да станем така, че да развиваме и да учим бързо. Ако сте в първата категория, която това ви е работата, това е чудесна възможност. Вече може би да дадем конкретни причини, примерно, може би не е хубаво да летиш непрекъснато от едно на друго нещо, как да се концентрираме върху изучаването на едно определено твоите подходи. Ти как, примерно, харесваш си, да кажем, примерно език за програмиране или някакъв фреймворк или нещо такова, сядаш и се занимаваш само с него, примерно 1-2 месеца, докато го разучиш по-добре. Да, и това, което правя е, че в първата категория група, за която казах, ако това ви е работата и трябва да
почвате проект или ще се очаква да започнете проект и така нататък, това е чудесното време, защото просто скачате в боя. На мен ми трябва около 1-2 дена подготовка предварителна, за да придобия обща представа за това с какво ще се занимавам. И оттам наследен директно влизам в екип, проект или каквото и да било, където се използва това нещо, където вие имате възможността да питате колеги, да ви помагат много често и възможността да си решавате тасковете директно учейки, и смятам, че това е най-ефективният, може би най-предизвикателният начин, но пък е най-ефективният, защото вие трябва да свършите определена задача и не щете намирате начин как да свършите тази задача, учейки се междувременно. Аз съм забелязал, че под преса най-много уча и затова обичам тези ситуации, в които съм под преса, да не е много комфортно определено за един период от време, докато не се почувствате така със самочувствие, но пък това е време, в което се учи със светлина скорост. И най-готино, че ви плащат за това нещо. Разбира се, работодателят много често ще се съобрази с това, че вие не знаете това нещо, че в момента го учите и нормално е, че вашата производителност ще е по-бавна, по-малка, но това е чудесно време, в което човек може да се научи. Така че, ако искате да научите нещо, най-добрият начин, намерете си проект, работете по него и гаранция ще станете за ново време. Получавате директно практически и теоретичен опит. Защото от туториа и от всичките неща, които ще спомена набързо след малко, вие получавате само знания. Как се правят нещата, обаче ключовия и търсеното качество е всъщност опит. Много често работодатели търсят опит. И опита го придобивате с проект. Няма начин. Най-добре с други хора, може самостоятелни проекти, но трябва да са проекти. Така че ако имате възможността да направите, да участвате в конкретен проект, действайте смело, това със сигурност ще ви бусне най-много знанията. И да, както казах, ще ви увеличи портфолиото и CV-то, с това, че все пак сте занимали с нещо практическо. Разбира се, винаги това може да, допълнителните методи са туториали. Това много зависи от типа човек, който сте. Аз лично съм от визуалния тип хора. Обичам да гледам туториали. Неща на живо някой да ги накоди пред мене и аз да ги правя паралелно. Такъв човек съм, най-бързо уча по този начин. Второто нещо, което много на мен ми харесва, са туториали, които са описани, постъпково туториали. Най-често са Getting Started гайдове и така нататък. Просто минавате и по целия Getting Started гайд, правите всичко, което там пише, и съответно много бързо се научавате. Оказва се, че това са супер ефективни начини да си научите, да се научите на определена технология или каквото там ви трябва. И това е горе-долу целенасоченото учене, когато искам конкретна технология или библиотека, нещо, което ми трябва да науча. Това е целенасочен и бързи начин, по който го уча. Това важи и за хората, които са във втората категория, извън работно време. За тях би ги се посъветвал да говорят със своя работодател, да се опитат да си свършат работата малко по-бързо и да си заделят по 1-2 часа в работно време. Разбира се, трябва да консултират това с вашия работодател. Дали ще ви позволи вие допълнително да се развивате? Много често работодатели може да каже всъщност, да, окей, ако си свършваш работата в рамките на там 6-7 часа, които имаш работни, ние ти даваме то последен час, или примерно един ден в седмицата, вече въпрос на договаряне, където вие целенасочено да седнете да учите нещо ново. Повечето работодатели ще се очудите, ще да видите, че всъщност бих се съгласили на такова нещо. Така че отново там важи туториали и видеотуториали, каквото на вас ви помага. Така че това са начините, които целенасочено уча нови технологии и библиотеки. Супер, супер. Това за работодателите, между другото, наистина е... Повечето хора някакси си мислят, че някой ще им забрани, няма да им даде тази свобода, но реално не трябва да забравяме, че в нашата сфера пък е изключително важно да учим непрекъснато. Абсолютно, да. И малко или много, когато ние добиваме по-висока квалификация, това се оценява и от компанията, в която работим. Много често, само за вметка, много често се случва да уволнят някой или да предпочитат друг пред него, просто защото казват, той не се е развил. За две години не е мръднал. Прави едно и също. Да, добър е това, което прави, обаче не е мръднал. И се оказва, че това е ценно и може би това да се приеме с голяма радост от работодателя, който каже, да, аз също искам да разширя знанията си в тая насока. Нали, работодателят тогава може да каже, добре, това на нас не ни пука, че искаш да учиш React Native, защото ние нямаме нищо с мобилно, но пък ако искаш да учиш еди какво си там, примерно React, което не е мобилно, ми е за web специално, и окей, това има някаква връзка с това, което правим, може би ще го имаме предвид, когато в бъдещето проект еди какво си. И съответно те да се подкефат на този случай. Така че пробайте. Абсолютно най-лошия случай да ви кажат не, не може и нищо не губите в крайна сметка. Което, да, нищо абсолютно, няма да. Питайте, това не е.
Добре, а сега като го каза това с, нали, че най-бързо случи рано с проект, но когато сме в работна среда, имало ли го е в теб момента на страх, защото на мен лично, на мен в работна среда специално това не ми се е случвало, но, например, когато трябва да поема проект за технология, за която не съм толкова, не се чувствам комфортно, не съм я писала, разглеждала и така нататък, в мен има някаква доза страх и спиране, че едва ли не, не знам, не ми е познато това и не мога да кажа да, нали, правя го този проект. Имало ли го е при теб и как се справи с това усещане? Абсолютно го има и го има все още. В смисъл, добре, това не се маха. Може би намалява, с времето намалява с опита. Просто си спомняте, че сте минали 10 пъти през подобни неща и някакси вече придобивате увереност, че се справите този път. Но отново има също това усещане на това е ново, непознато. Аз не съм сигурен дали ще се справя, не съм сигурен дали има достатъчно, за да се справя с това нещо. Има го този момент на страх винаги и програмистите често работим в това състояние. Това е нещо, което трябва да се имбрейсне. В смисъл, просто свикваме не да се борим да го махнем това нещо, защото не може да го махнем. Това е, страха си е естествено нещо, което идва в нас по отношение на непознатото. Но пък свикваме, че абе, може да не го знам, може да ме е страх, обаче знам, че се справя. Преди съм се справил и пак ще се справя. И затова опит е ключов. Така че конкретен начин да се справим с този проблем, не знам. Лично не мога да кажа. Човек трябва да бъде по-уверен, че може да се справя с проблеми, а не че знае решението на проблеми. Това са двете разграничения, които мога да направя. И аз често си казвам, абе не го знам как е, обаче ще го оправя. И даже на интервюто съм казал подобни неща. Питат ме как ще би се справил, викам не знам, а обаче знам, че мога да се справя, ще го проуча за ново време и този проблем ще го реша. Правил съм подобни неща и съм се справил. И между другото, интересно е, че много често това минава като добър отговор. И се получава. Да, защото това не трябва. Да. Не човек, който знае наизо всичко като справочник, ами човек, който се справя дори да не знае. Така че това е ключово умение, което всеки трябва да развие като програмист, защото се търси. Този отговор на мен лично много ми е помогна, защото аз в момента съм в етап, който трябва да си подготвям дипломна работа. Mm-hmm. И дипломната ми работа си има определена тема, обаче там като бекенд технология ми беше зададена да бъде на ASP.NET. Не, да, аз не съм се занимавала с ASP, но съответно, нали, аз се бях преднастроила, че ще бъда на ASP. И човек, който ми е ментор в момента, нали, и отговаря за мен, докато я изготвям, ми каза, че може и да е на Node.js, където ще мога да си я направя без проблеми. Да. При мен се появи сега, нали, добре, сега на Node.js ли, или да се пусна и да науча нещо ново, обаче пък това не е нещо важно. Не знам дали ще го направя добре, нали, както с. Но да, аз смятам да съм по-уверена и да рискувам все пак. Крайна сметка. Да, това трябва да е изчислен риск. Винаги е изчислен риск в екипите. Това се прави между другото и на ниво екипи, когато се стартира нов проект. Дали да заложим на нови, модерни, хубави технологии, които са рискови, защото нямаме много опит с тях, или да заложим на старите, консервативни неща, които си знаем всички и на сигурното. Най-често трябва да е баланс между двете. Винаги се прави някакъв баланс. Да, ще използваме някои нови неща, за да има някаква миграция в посока напред. Защото когато човек играе само на сигурно, накрая губи, съм забелязал. Така че, но пък да не се втурва винаги във всичко ново и дай сега ще направим новите неща. Това обикновено също фейлва като вариант. Така че трябва да е някакъв баланс между двете неща. Но да, човек трябва да е уверен със сигурност, когато трябва да се сблъска с нещо, нещо ново и нещо, което не му е така абсолютно... Не се чувства уверен, да. А ти отделяш ли някакъв определен период от време за учене? Защото аз, например, последните така месеци все си мисля за навиците и гледам да го изграждам като навик целия процес. Примерно да чета по един час на ден, да гледам видеа по половин час на ден. Някак си определено ли е при теб като процес? Казваш ли си, примерно, всеки ден ще уча по половин един час? Би било чудесно да е, при мен не е. Не е така. Хубаво е човек да има навици, са страхотно нещо. Винаги е хубаво човек да има навик да учи нови неща и да се развива, тъй като трябва да намира начин 100% да се развива. Най-лесният начин, който може да стане това нещо, е чрез навик. Аз лично, понеже работа ми е такава много динамична, сменям проекти, сменям различен контекст на проекти, не е само един проект, който работя, понякога са няколко. И много често ми се налага да уча нови неща, така че при мен някакси естествено се случва, че постоянно уча нови неща. Най-често, защото ми е част от работата да знам нови неща. И съответно нямам дедикейтното време за това нещо, но съветвам всеки един, който може да си позволи това нещо, да съответно го направи. Би било добре човек да има навик да чете. По принцип е хубаво, защото някакси го забравяш се едно забързаното ежедневие. Има доста хора, които аз съм виждал и отделят примерно един ден от седмицата. Не целият работен, разбира се, но примерно си дедикейтват през седмицата, си вършат цялата работа и примерно петъка го оставят, за да имат повече време за учене. Това може да се пробва, аз съм сигурен, че това няма да работи за всички.
Защото някои хора са, аз съм малко този тип хора, дето като знам, че имам цял ден и го влача. В смисъл, и не се стягам да свърша всичката тая работа, която съм бил заделил за петъка. Аз съм на принципа начесто по-малко, отколкото наведнъж по-много. Всеки просто трябва да тества за себе си. Моя съвет е, пробвайте с петъка, ако не работи, направете си отчет за две седмици назад. Какво сте направили в този петък, ако сте се оказва, че цял ден си гледали Facebook, сте играли игрички. Съответно, просто махнете това нещо и направете нещо друго. Съответно, примерно по един час на ден заделяйте сутрин, вечер, най-добре вечер, но както вие си, вече си прецените и според вашия график. Но е хубаво човек да заделя време, разбира се. Особено когато това не влиза като част от работата му, както в но в моят случай влиза, така че аз успявам ща неща да се научавам на нови неща и постоянно се сблъскам с нови предизвикателства, което ме така ме развива допълнително и постоянно чета, нямам избор. А говорим си в контекста на това дали работата ни го позволява, но тук може би, например, ти имаш поглед, нали, върху работа с по-начинаещи програмисти, може би когато сме джуниор, то това учене май се подразбира, нали, защото те джуниорите... Да, няма начин да не учат. В смисъл, да, то при тях предполагам, защото може би хора, част от хората, които ни слушат, са на такава позиция в момента, там го няма фактора, примерно, да кажем, ние сме React Developer. Не знаем много React и го учим така или иначе, но примерно ако супер много ни се иска и Vue или ASP или нещо друго да учим, предполагам не е много уместно пък в толкова начинаещ период да го отделяме това време. Да, това ти по-скоро от перспективата ти извинявай на човек, който вече има повече опит. Абсолютно да. Когато стигнете до момент, в който дадете плато по отношение на учене, тогава трябва да се замислите за тези неща, за които говорим. Ако вие в момента сте в активна фаза на учене, в смисъл такъв, не си знаете ясно работа, която вършите, не познаете добре проекта, технологията, която правите, по които работите, съответно вие така или иначе учите. В смисъл нямате избор да не учите. Така че вие сте си решили този проблем с ученето. Въпросът е, когато стигнете това плато, където вече се чувствате комфортно. Ако се почувствате комфортно, значи трябва да добавите нещо да ви разбута комфорта. Така че както и в началото казах, най-добрият начин да е да го учите, защото ви трябва в работа текущо. Вариантите са или след това, като стигнете това плато, или да учите допълнително с някои от тези тактики, които ни обсъдихме, или пък човек просто да смени проекта по някакъв начин, няма да казвам по какъв начин, но сменя проекта и отива в нов проект, събухва, където ще му се наложи да учи от начало. Така че процесът на учене трябва да не спира в никакъв случай. И това съм забелязал, че и при мен имал съм периоди, в които не съм учил и това не ми се отрази добре, нито на кариерата, нито на дори на самочувствието като програмист. Човек това е леко демотивиращо. Абсолютно да. В един момент почва да спира човек да си вярва, а увереността е много важно качество, за което се търси от фирмите. Да знае, че могат да разчитат на вас, да ви дадат задача и вие да се справите, така че трябва да стоите в топ форма винаги. Трябва да си го поддържате това нещо, като се изоставите и почва това да куца. И не ви съветвам да стигате от там. Добре. Има ли някакви сайтове или статии или подкасти или абсолютно всякакви ресурси, които ти намираш за полезни и би искал да споделиш с хората? Ние ще ги линкнем отдолу като полезни връзки. Да, със сигурност. Знам ли, че ще успея да сета всичките, но има много места, където човек може да се запознава и зависи по цели. Дали да се научава на неща или да държи в течение с новите трендове и тенденции, които аз по-скоро се интересувам от второто и повечето материал, който гледам регулярно, е насочен в тая насока да се интересувам какво се случва с най-често с web development, но не само как се развиват нещата, за да мога съм в течение и да не изоставам назад, защото тогава е неприятно. Вече ако човек иска да учи нови неща, тогава по-скоро си има туториали, както каза, Getting Started гайдове, има си безкрайно много сайтове с и онлайн академии, с курсове. Човек може да намери лесно начин да се научи на определени технологии. По-скоро моите ресурси, които гледам, са по отношение на да съм up-to-date с това какво се случва в света на програмирането. Статиите са чудесно нещо, което може да се гледа, да се четат, за да може човек да се запознава, има такъв тип статии, или накратко да се запознае с конкретна технология, без да навлиза в дълбочина. Иска просто да знае за какво стана. Просто така, че статиите регулярно може да се гледат. По отношение на web development и по-специално фронтенд, има в Medium има такъв weekly компилация от статии, които може да се гледат. И разбира се, Medium е пълно с статии. Но по-специално този weekly, не знам как се казваш, ще го линкам. Бюлетин някакъв. Да, в който има компилация от статии, където човек може да избере да чете която от тях иска, ако нещо му привлече окото,
Съответно, това е едното, едното от нещата с статиите. Добре, а там може ли да селектираш, примерно, за определени техно, ако не интересува всичко за web development? О, със сигурност има категории, има search, има какво ли не, нали? Аз това е просто нещо, което ми се дава на готово като weekly feed. То дали даже не е на мейла, по-скоро влизам, имам си букмарк и тези неща са ми на букмарк. На мен стартирам ги и ги разглеждам набързо отгоре-отгоре. Не, че чета винаги всеки път, ако нещо понякога ги пропускам, само гледам какви са заглавията на статиите. Но да, статиите сигурно са полезно нещо в тази насока. Подкастите, те са интересно нещо. Аз отскоро започнах да гледам подкасти, защото моето мнение беше, живота е твърде кратък, за да гледаш подкасти. Не оценявах какъв е плюс от подкастите, тъй като видя един час подкаст и направо си казвам, не, аз нямам това време, аз искам за 5 минути да ми се каже по същество. И това е валидно, когато учите нова технология. Не пускайте подкаст, когато съответно искате да научите, примерно, React.js, търсите подкаст за React. Не е това идеята. Да. Има си, както казах, видеоториали и всичко, което може да си прочетете, и не само видеоториали. Подкастите имат друг много интересна добавена стойност, въпреки че са времеотнемащи. И те са за хората, които вече искат да придобият майндсет, начин на мислене на програмист. Тъй като в началото въпрос знам ли нещо или не знам нещо, обаче това е само първо ниво. Оттам насетне човек трябва да придобие от една страна опит, реален опит в проекти, от друга страна да придобие начин на мислене като програмист, което това се учи. И то се учи от други хора. Няма начин сами да се научите или по-скоро е твърде бавно. Getting started за това, за съжаление, да. Съответно, начинът е, в най-добрия случай вие попадате в чудесен екип с страхотни с хора, които са топови звезди, които ще ви научат, ще ви обърнат това внимание. Аз съм имал късмета да работя с такива хора и съответно съм научил страшно много от тях. В Dev екипа на софтуни, когато работех в Dev екипа, когато бях в Dev екипа, съответно съм имал възможността да попивам от Дончо, от Кенов, от Уилям, хора, които са много добри в това, което правят съответно и съм много съм научил от тях. Така че това е идеалният случай, ако се попаднете в фирма, където имате такива колеги. Ако нямате, какво правят тези, които нямат такъв късмет да го наречем? Всъщност подкастът е чудесен начин вие да видите как разсъждават програмисти. Пускате ни подкаст на съответно на големи звезди, има пълна, вижте в Stack Overflow хората, които най-много са рейтвани. Те съответно, повечето от тях имат някаква публично така изява. Ходят по подкасти и участват. И когато ги слушате, вие почвате да придобивате техния начин на мислене. А това са много успели хора, съответно, повечето... Тук е само бележка по отношение на програмиране. Защото много обичат публично, особено така известните, дават всеки акъли извън областта, в която са добри и са професионалисти. Начин на мислене се отнася по отношение на програмирането и по отношение на проекти. Другото, аз с голяма така питанка винаги го слагам, когато тръгна да се изказва по други въпроси. По-скоро по отношение на програмиране и подкастът е чудесно. Гледам един подкаст, регулярно се опитвам да го гледам, който е за новини. IT-новини? Да. В областта на програмирането като цяло, с наклон може би върху Web Development, т.е. седмичен, weekly, по-скоро върху JavaScript, айде така го кажем, или JavaScript, така цялостната екосистема, да. Съответно, там излизат буквално weekly, излизат новини в един час систематизирано, само гледате новините, само че по отношение на това. Помниш ли името? Това звучи много интересно. Забравих името на човека, който го... Шеболинкнем. Да, със сигурност, доста е полезно. Със сигурност отнема един час време на седмица да се гледа, но пък за мен си заслужава, особено за човек, който иска да е up-to-date. Него го следа със сигурност, съм го намерил за доста ценно съдържание. Разбира се, понякога скролвам набързо някои неща, не просто не ме вълнува чак толкова и ги скролвам малко повече. Той даже си е направил като статия в GitHub, си има за всеки епизод си има като статия с новите неща, които можете, ако не ви се гледа съответно самия подкаст, може да си ги линкате и си ги разцъкате сами, ако сте повече от човека, който чете. Аз комбинирам двете, така или иначе. Даже аз съм възнамерявал да правя нещо подобно на български, защото съм мисля, че в България няма такъв тип... канал, нали, в който да се говори. Ще видим това, кога ще се случи и дали ще се случи изобщо, но със сигурност това е много полезен ресурс. Не прекалявам с подкастите, както казах, поради тяхното времетраене, но го съветвам за хора, особено които искат да минат от джуниор левел нагоре. Те имат нужда да разберат точно начина и майндсета на мислене на програмисти. Мъчил съм се да гледам лайв, такива има лайв пир създаване на проекти и кодене. Между програмисти, честно казвам, това не проработи за мен.
очаквах да има много повече добавено value, повече приказват, не се фокусират върху сериозни проблеми и става по-скоро като туториал с много разпиляно говорене, което затова не ги гледам. Ако някой е намерил нещо хубаво да каже, аз лично не съм успял до сега. Горе от това е, като статии, аз го казах за статиите, мисля, че имах и други ресурси, но това е което сещам в момента, което ме вълнува. Разбира се, вълнуват ме маскрит фичерите, които излизат. Те си имат там сложна система, които преминават определени стейджове. Има някакви много интересни фичери, които върват съответно. И следиш просто как се развива действието. Сега 2020-та лятото ще влезе новия JavaScript, съответно новата версия на ECMAScript. И обикновено преди лятото почвам да се интересувам какво се очаква да влезе в този нов релиз на ECMAScript. Защото новите фичери най-често ти облегчават живота като програмист. И заради това така нямам търпение да влязат някои неща, защото много често са всъщност полезни неща. Точно ще да те питам, кое е последното интересно нещо, което прочете, дали ще е за JavaScript, дали за Web Development като цяло, така че това за ECMAScript ли е последното, дето ти хвана окото като новина? Не само, там регулярно си върват нещата с ECMAScript. Интересно, че последно бях проучвал неща, които не са директно фокус на това, което ми трябва в момента. Едното беше чисто любопитство и бях започнал даже да си направих такъв мини-апликейшн собствен с web scraping. Беше ми интересно цялото това нещо с web scraping, как работи. Беше абсолютно вън от работното ми време, нещо лично, което сам си разработвах. Да, това е другото нещо, което не казах. Когато уча нещо ново, аз задължително го прилагам в някакъв псевдопродукт, псевдо апликейшн, все тая, може да никога да не види бял свят това нещо, може никога да не го шерна с никой. Да го практикуваш. Но просто да намеря реален кейс, който да го използвам това нещо. В смисъл, защото е просто е така да го уча като теория ми е супер сухарско и реално не запомня нищо. И си измислям някакъв кейс, който би ми бил интересен, защото да ти е интересно е мотиватор допълнителен и си го създавам. Така че скрепинга беше нещо, което отчетох наскоро и гледах, тъй като беше интересно. Другото по-сериозно нещо, което вече е инвестиция в бъдещето развитие, забелязах, че искам повече да науча в сферата на контейнери, виртуализация, deployment, CI, continuous integration, continuous delivery и цялата тази сфера, която повече отива към DevOps. Напоследък ми стана много интересна. Нямам непосредствена нужда от това нещо в момента, обаче си давам сметка, че все повече и повече имам нужда от такива знания и някак се екипирам предварително, защото очаквам, че ми трябва да, и това е вече инвестиция допълнително. Не ми трябва директно в момента, но пък знам, че ми трябва. И това е нещо, което чета повече в момента и се развивам в тази насока. И това всъщност е нещо, което ще бъде доста полезно в работата си за напред. Абсолютно да. Не е нещо допълнително, което просто си... Даже практически щяха да ме вземат щях да започна по един проект, просто там се провалиха нещата по други причини, по който тези неща щяха да ми трябва страшно много, даже се очакваш от мен да ги зная. И това ме мотивира и си казах, явно изоставаш, нали, трябва да наваксаш с това нещо, тъй като се очакваше от мен да ги знам тия неща, просто не съм имал чак толкова експожър на това нещо и затова сам се експознах и започнах Ето дошъл е момента, знаеш. Абсолютно да, абсолютно дошъл момента. Аз си го мислех няколко години подред, ама то така се забави най-често, защото дали ще ми трябва, дали ще ми трябва, то накрая вече ми потрябва. Така че, да, по-добре рано по принцип, но обикновено аз уча при нужда. Рядко, извън нужда, при нужда уча, защото нямам време да уча всичко. Много неща идват, си заминават. Ми то е като имаш мотиватор в крайна сметка, си казваш, добре, сега е момент, сега трябва да го науча да го направя и малко или много започваш просто. Да, то това е причината и всъщност образование тип софтуни да е ефективно, защото просто ти слагат дедлайн, слагат ти конкретни срокове, защото хората казват, аз си сам мога, да, можеш, разбира, всеки може да се научи да стане програмист, такива самонаучили се програмисти е пълно, но обаче проблема е с мотивацията, когато нямаш дедлайн, нямаш конкретна програма, която да следваш и менторство, разбира се. Е много трудно, така че това съм забелязал, че мотивира хората и повече хора това намират като най-добавената стойност от всичко и аз го разбирам това нещо. Да, ти си, аз реално примерно сега така съм с английски, защото исках да си повиша нивото, да, аз мога да науча, мога да чета книги на английски, нали, източници са просто от всякъде, но примерно това, че трябва да ходя два пъти, три пъти в седмицата на някакво място, с група от хора, че ще имам дедлайн, изпит и така нататък, аз просто знам, че това за мен работи. Да, знам, че е възможно и е по силите ми да науча и сама английски, но предвид, че тази доза мотивация може да ми дойде с някакъв курс, то тогава би го записала. Абсолютно, да. И не виждам за какво да тогава. Да. Абсолютно, така е. Добре, а има ли някаква тайна за бързо и ефективно учене? Сега бързо може би зависи от контекста на това какво ще учиш, но ако наистина ти трябва нещо по най-бързия възможен начин да учиш, ти какво би направил?
скачам в боя. Най-две думи скачам в боя. Директно почвам да пиша, без да знам какво, без да знам и междувременно чета. Все едно е типичната простичка задача, в която вие знаете горе-долу нещата, обаче вие ме стигате до момента, който сърчвате в Google How to или нещо си от сорта и отивате най-често в Stack Overflow, което постоянно се случва в програмирането, не само да сте джуниори. Това е нормално, разбира се. По същия начин приемам задача, в която абсолютно не знам на къде, в къде влизам и просто влизам и пиша How to и каквото и да било там следва и започвам да се ориентирам. И с малко повече влачен, и с малко повече зор, и с много повече зор всъщност, успявам много бързо да се ориентирам в това нещо и мисля, че е ценно хората точно така да практикуват и това е най-бързи начин, аз го казах малко по-рано. Разбира се, вече зависи от типа на човек, какво най-му допада като стил на учене, но когато имате в контекста и на дедлайните, това, което говорим, когато имате конкретен дедлайн, конкретни неща, които трябва да посрещнете, тогава сте много по-мотивирани. Yeah. Това е синдрома на студента, учи в сесия само, през семестъра не е учил нищо. Така че в някакъв смисъл поставете се в ситуация, в която сте вие сте в семестър и няма опция да не се научите бързо и ефективно. Така... Особено като дойдат датите на изпита. Да. И другия, може би, допълнителен съвет е, не дейте да учите екстензивно и да искате да разбирате всичко. Това е много грешно. Хората съм забелязал, често падат в този трап, да искат да знаят всичко и тогава се захванат. Не захванете се преди изобщо да ви стане ясно каквото и да било. Просто се хванете и го изкарайте. Това е много по-успешната стратегия, отколкото не, аз първо ще си научи всичко, да ми е спокойно и тогава... А чакай, на мен това въобще не ме как така да си научиш всичко, как се учи всичко? Ами то това е, какво значи всичко? То накрая се оказа, човек не може да научи всичко, защото ние работим винаги с лимитирано знание. Имаш предвид много неща едновременно ли? Просто хората искат да искат сигурност преди това. Преди да се заемат с задачата, където ще имат конкретни дедлайни и така нататък и конкретни вече преса, те искат да седнат и хубаво да си научат всичко и да се почувстват спокойни и тогава да кажат, аз вече съм спокоен. Истината е, че този момент никога не идва. Хората накрая така или иначе не са спокойни, пак се чувстват несигурни, дори да са учили 2 месеца преди това. То реално доста повече преди това трябва да учиш, за да се почувстваш наистина спокоен, което не го имаш като време в повечето случаи. А спокойствието идва по-скоро от постигнати резултати, а не толкова от научено знание. Така че скачайте просто първите със сигурност, се чувствате неспокойно и неприятно, но след определено време и решени, така да го нарече, победи, които се извоюват, спокойствието ще дойде неизбежно. Така че аз по бърз начин това не съм видял в моята кариера. Опитвал съм се сам, не става. Без тази допълнителна мотивация, може човек само отгоре-отгоре да научи нещата, но да задълбае, трябва човек да се хване сериозно. Аз напълно те подкрепям, защото аз съм по абсолютно същия начин. И ако нямате конкретна в работата ви, например, ми хванете се в проект, намерете приятели, съответно да стартират някакъв проект, да зависите по някакъв начин, да си сложите дедлайн, искам нещо да лънч, не искам да направя някакъв мини стартъп, да го кажем. Няма значение, просто да се стартира нещо, което да ви изисква ангажирано внимание и в някакъв смисъл да имате срокови ангажимент към това нещо. И тогава всъщност човек учи много по-бързо, отколкото когато си го учи така за кеф, помежду другото. Yeah. Не става така. Просто при мен не работи това нещо, съм забелязал. При мен е по абсолютно същия начин. При повечето хора, да. Добре, работа, учене и така нататък, как намираш всъщност своя work-life balance и как си почиваш? Смяташ ли, че е важно да си почиваме, защото всички сме чували за бърнаут, в IT сферата и така нататък? Ти минавал ли си през такова нещо? През бърнаут не мисля, че съм минавал. Имал съм много натоварени периоди, в които е имал преса не просто по отношение на трудности, а по отношение на и допълнителни неща. Да кажем, може да има проблеми в работата, проблеми с клиент, някакви, които са просто ви тормозят едно такова чувство гождащо, защото знаете, че неща не зависят само от вас и от... И това са много гадни моменти, но неизбежно рано или късно човек стига до такива моменти. Те са кратки най-често. Или би следвало да са кратки, защото човек не е направен да може да издържи дълго време в такава ситуация. Така че ако за малко сте в тази ситуация, няма страшно, ще оживеете. Ако сте за много време, направете някаква качествена промяна. Ако щете, смените работата. Нали? Това не е правилно, защото човек трябва да почива. Това е на въпроса, трябва ли да почива. Задължително човек трябва да почива. Трябва да има качествено време на почивка, което не мисли за работа. Аз занимава най-често това, което аз съм разбрал и което работи най-много за мен е това да имам social interaction с хора. Истински взаимоотношения с хора, приятели, които просто инвестирате в това взаимоотношение. Не, тук не казвам да излезете на побира с приятна компания просто. Става просто хора, които са ценни за вас и хора, които вие инвестирате взаимоотношения в това взаимоотношение, така да се каже. Близки приятели, приятелството се поддържа, то не вирее просто е така, нали, от само себе си. То се поддържа съответно, инвестира човек. И съм забелязал, че качествени взаимоотношения с хора, които вие да имате във вашия живот, всъщност помагат много за този баланс като цяло.
Но човек трябва да има някакви правила. Моите правила са, старая се, много рядко нарушавам това правило, старая се да не работи извън работно време. Примерно, не си взимайте работа вкъщи. Ако сте джуниор и много искате да се натегнете, за кратък период добре. Малко смисъл, си вземете. Малко можете, нали? Правят го по принцип, аз съм го правил в началото, но това трябва да ясно да му се сложи край в един момент. Човек трябва да си има работно време и трябва да си има лично време, в което човек трябва да занимава с странични неща, освен нали, взаимоотношенията с вашите близки, семейство, приятели и така нататък. Човек трябва да занимава с странични, може би, хобита, неща, които са ценни. Аз пея в Gospel Хор и това е нещо, което допълнително се занимавам. Нямаше нищо общо с моята работа. И съм забелязал, че тези неща много помагат и честно казвам, затова смятам, че и бърнаут не съм имал в моя живот. И надявам се няма и да имам. Вярвам, че няма да имам. Но човек трябва да може да балансира и да не се претоварва. Да, хубаво, че ти си успяла да го намериш, нали, този баланс, да, между едното и другото. Яко бачка на 8 часа, не повече. В смисъл, айде, един час да дадете, допустимо, нали, ако искате нещо екстра да направите за период от време. Обаче оттам насетне всичко вече. То реално и не сме продуктивни, когато прекалявам. Да, да, аз също да. Се убедих в това, за съжаление се убедих след като прекалих. Повечето хора така чак, разбират. Да, да, така разбрах, че не е правилно и реално сега, когато си намирам баланса на двете, се чувствам много по-добре. Абсолютно да. И нещо, нали, това аз също смятам, че е един от най-добрите начини да излезем с хора, с приятели, да си говорим и така нататък. Нещо, което съм забелязала в последно време, че мен лично някакси ме натоварва все едно, са телефоните. В принцип, аз с моите приятели никога не сме имали правило да не гледаме телефони и така нататък, защото на всеки може да му се наложи да си погледне телефона. Обаче аз забелязах, че реално с всички тези часове, които ги прекарвам пред компютър, телефон, камери, лекции и така нататък. И просто не искам да го правя вече това въобще. Докато може би хората, пък, които не работят в тази сфера, не са им чак толкова противни самите телефони. Да, трудно ми си представя какво има на тях, със сигурност, но пък по отношение на приятели и взаимоотношения, това да си цъкаш телефона с паралелен разговор, това аз лично го намирам за обидно даже. Да. Ти си излязъл с някакво качествено време, аз съм заделил дедикейтно време на този човек, което винаги е ценно и винаги е кът и не стига. В този момент човек си цъка на телефона, нали, докато аз си говоря с него, това за мен аз никога не го правя. Или ако ще го направя спешно, казвам, извинявай, има нещо, изчакай малко или ще се дръпна настрани. Съответно, защото не е редно, просто телефона направо изключвам, когато излизам с хора, защото не е правилно просто. Точно това изключвам, защото той те разконцентрира малко или много непрекъсно някакви социални мрежи неща, тъй че аз започна да го без звук или без интернет, просто Това е, това е ценно. И разбира се, семейство, сега, който има семейство, това е много важен част от баланса в трябва човек да има качествено време в своето семейство и да не го скипва, защото пък там вече човек, ако си инвестира си взима от семейното време и го инвестира в работата, това е гаранция за невероятен провал в бъдеще. Така че семейството е много важно. Аз съм женен и много добре знам това нещо. Не от опит, разбира се, тъй като съм скоро женен, но времето, качеството време за семейството е много важно. В случай жена ми нямам деца още. Много по-нататък се появят и деца и това ще е много важно. Време, което аз трябва да им дам на тях, защото иначе това семейство не би оцеляло. Ако човек не се е научил да се изключва от работата си и да отива след това в семейството си, къде да инвестира сърцето си и времето си, нали, което, а не с половин мозък да е в социалните мрежи, в проблемите в работата, в тасковете и всичките проблеми на работа, просто да може да изключва това нещо и да се посвети съответно на нещата, които са важни в живота. Защото работата идва и си заминава. По принцип, да, сменя се. Да, хората са доста по-ценни и важни. Време. Така че 8 часа здраво бачкане и след това изключват. Това е правилно. Това е рецептата, да. Добре, да се върнем малко на IT пак. Това беше последната технология, която спечели сърцето ти. Ти всъщност какво време отделиш на това да пробваш нови технологии? Неща, аз подочух така за една нова технология, която ще пробваш първа и така нататък. За кое имаш предвид? За един ваш нов проект в Motion Software. Беше се похвалил. Да, за съжаление се забави, ако говориш за Flutter. Да, Flutter е нещо, което доста ми хареса. Щях да започвам проект с него, но там нещата се забавиха, не са окончателно. Така че предстои това да се случи, просто отложи във времето. Така че Flutter е нещо, което ново, с което ще се захване и ми е много интересно. Изобщо в мобилната сфера има много нови така интереси. React Native съм се занимавал допълнително с него. Но хубавото е, че там съвсем потенциално ще ми излязе проекти в бъдеще, така че там ще има възможността да много скоростно и по бързата процедура да науча нещата. Но за Flutter специално съм на много стартово ниво, така че не бих казал нищо повече на този етап. Със сигурност и идва подред. По-преди това мога да кажа Vue, че е Vue. Много добър пример. Аз знам, че ти много Vue, да. Така и не нямах възможност, просто късмет с проектите, нямах възможност да го работя професионално. Но пък прави голям интерес и се запалих страшно много, като странично нещо, без да ми трябва. И това е едно от малките изключения, за които
мога да кажа. И просто се запалих по Vue, тъй като React е моят фреймворк, който фронтенд фреймворк, който съм имам доста опит вече и така нататък и знания. Но Vue беше нещо допълнително, което реших да тествам и супер много ме изкепи. Просто от старта буквално ме спечели. Много бързо и лесно се навлиза в него. Смятам, че е много подходящ човек да го научи, защото това според мен най-лесният фреймворк от всичките. И според мен не отстъпва по функционалност и по възможности на другите два, които са Angular и React. Така че доста интересна и перспективна библиотека. Научих я, помежду другото, друг начин, по който аз се форснах да я науча, е защото направих курс с това нещо, където просто се поставих за голяма цел да науча добре Vue, за да мога да водя този курс. И той беше, разбира се, курс за начинаещи хора, навлизащи в Vue. И се получи много добре според мене и беше много полезен и на мене, тъй като това беше допълнителен стимул, нали, тъй като все пак трябва да съм на добро ниво, за да мога да го преподам. И се получи много добре. Аз бях много щастлив. Все още стои като не е използвана технология практически. Но можеш да я предложиш. Но мога да. Мога да. Имам и вече имам спокойствието и с голяма радост. Ако се избира фронтенд фреймворк и Vue е подходящ, аз би го препоръчал и с голям кеф би го и работил. Така че това е нещо, което спечели сърцето ми. Нямаше нищо общо с пътя на професионалното ми развитие. Разбира се, имало и други такива, но това е като по-ясен пример, който мога да дам. Супер. Добре. Ти наскоро се включи и в Softuni Projects, което е нашият проект, в който студенти могат да си избират реални практически проекти, по които да работят. Смяташ ли, че е важно едно хубаво, добре структурирано, пълно с проекти и портфолио, когато кандидатстваме за работа? То всъщност само за джуниорите ли е важно или за по-високи позиции, девелопъри? Още дето, какво означава портфолиото? Портфолиото, най-проста дефиниция, това е комплект от проекти, апликации, в които вие сте участвали или вие сте създали, които може вие да представите като ето вижте какво мога и какво съм правил. Разбира се, то е безценно да имате портфолио за всеки един човек, без значение на какво ниво е, къде се намира, тъй като това е нещо, което ви продава на пазара след това. Когато се търсите нова работа, вие казвате ето моето портфолио. Това аз съм работил такива проекти. Сега, ако сте по-напреднал, вече мид, синьор и така нататък, вашето портфолио е скрито, защото най-често сте работили по затворени проекти, които не може да ги обявите. Но това не е страшно, защото повечето хора не се интересуват да ви видят проекта, който сте работили, особено когато сте по-високо ниво. Те просто искат да чуят какъв е бил проектът, какви технологии са били използвани, каква е била вашата роля и позиция в това нещо. И след това да ви разпитат. Добре, разкажете повече за техническите предизвикателства и така нататък и така нататък. И често казвам, това ви е голяма част от интервюто. Вие да разкажете с какво сте работили, защото те искат да знаят какъв е вашия опит. Така че там това е вече професионалното ви портфолио. Как да стартирам, ако нямаме такова? Това е по-трудният въпрос за джуниори, за хора, които те първа ще завършват и тяхната кариера ще започва. Е много важно вие да имате незнание, сертификати и прочетени книги. Това всичкото е чудесно, но най-важното нещо, което трябва да има един такъв започващ, е всъщност готови проекти, които сам си е направил. Не е нужно да са огромни. Важно е да са завършени, да използват конкретни технологии по правилен начин, с която искате съответно да си намерите работа. Така че за хората, които предстои да си започват да си търсят работа и да се явяват на интервюта за джуниор, така нататък, трябва да имат портфолио задължително, защото това ще е нещото, заради което ще ви вземат. Не е сертификата дори, не е те неща само гаранция, че ви вземат на интервю, но на интервюто какво ще се случи, зависи от вашето практическо знание. Как те ще разберат какво е практическото ви знание, не теоретичното ви. Yeah. Те ще ви питат теоретични неща, но практическото знание по-скоро ще го разберат. Каже, какво си правил? Ти казваш, че знаеш React. Какво си правил с React? И в този момент, ако кажете ми завършил съм курс, това не ви класира много напред. Ако кажете завършил съм курс, да, нямам професионален опит, обаче съм направил 3 или 2 апликейшна съм направил. Единия, те са псевдо, не са нещо реално и реалистично, не е нужно да бъдат. Вие го правите в публично GitHub репозитори, където давате възможност да се вижда, да, и да го намерят това нещо, съответно да ви разпитат по този код, за да разберат, вие ли сте го писали в крайна сметка. И това е чудесна платформа за вашето интервю, защото вие като зададете такова портфолио, те ще ви разпитат върху нещата, които сте правили. И е хубаво човек да не представя повече от 3 проекта. По-добре се селектира най-добрите 3 проекта, не е нужно портфолио да е голямо, важно да е качествено. Така че, моят съвет е направете 3 смотани. После направете четвърти, който е по-добър и махнете първия, който е най-смотания. И след това добавете още един, махте и всеки път инкрементиращо, като научите нещо ново, като технология, нещо, което ново, което ви вълнува, измислете по-хубав проект и махнете старите, за да не се излагате с по-старите. Но винаги трябва да покажете, по-добре да покажете смотан проект, колкото да не покажете никакъв проект. Така че
Това е правило и аз съветвам всеки един да го направи. Всъщност това е хубаво на инициативата на Software Projects, че дава възможност хора да работят върху реални проекти с екипи, което е ключов момент. Не просто сами да сте направили, ами дори в екип. Това е вече next level. Реално много се доближаваш до работна среда. Абсолютно да, абсолютно да. И това е хубавото на тази инициатива, че може да се кандидатства да се създадат такива екипи и хората да работят по реални проекти, които след това те да ни влязат в CV-то, като портфолио и нещо, което да ги, нещо, което да ги пулсира по-напред в класациите, когато те си търсят работа. Така че задължително, ако човек има знания в момента и на това да редже и няма проекти, трябва стабилно се замисля да създава някакви проекти, които да станат част от неговото портфолио. Това е страхотно, да. Ами аз наистина много се част, много се радвам и благодаря ти от името на целия екип, че се включи към, като част от този проект, защото ние наистина вярваме, че това е много важно и ценно. Определено. И ти благодаря за участието ти днес. Предполагам е било, поне за мен лично беше много интересно, предполагам ще бъде и за слушателите. Ще споделим всички линкове, за които си говорихме, полезни статии, ресурси и така нататък в описанието. Някакво финално заключение или призив към хората, които ни слушаха? Моят стандартен призив е хората да не се страхуват. Не се страхувайте, давайте смело. Провала е част от развитието. Не позволявайте страха от провала да ви спре. Просто продължавайте напред. Грешките само ще ви направят по-добри. И това е винаги призива, който давам на студенти. И мисля, че той е от най-ключовите. Бъдете просто смели и упорити на второ място, но смели и упорити са двете неща. Така че ви го пожелавам на всички. Аз благодаря много за поканата. За мен също беше удоволствие и чест. Така че се надявам това да беше полезно и за нашите зрители. Добре, въпросите си за следващия епизод можете да задавате в Facebook поста, който е в Science and Software University. Там ще видите кой ще е лектора, съответно ще прецените какви въпроси искате да му зададете. И общо взето ще можете да слушате вече епизодите в YouTube, нали, в сайта на SoftUni, в Spotify и в SoundCloud. Избирате си кое е най-удобното за вас. Така че благодарим ви, че бяхте с нас.